Трима студенти с камери се изгубват в гора, за която се носят злокобни легенди. От тях не остава и следа, освен крайно притеснителните кадри, които ви предстои да видите. Внимание! Не се препоръчва за хора с слаби сърца. Гушнете нещо мекичко и гледайте Проклятието Блеър. Четвъртък по Max Movie. Малкият брат се връща като герой от войната, а големият се бори за достойнството на своето семейство. И двамата не се отказват никога и няма да успеят да се разберат, докато не застанат очи в очи на ринга. Победителят взима всичко. Подгответе се за битка и гледайте Бой на кръв. Неделя по Max Movie.